Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате? Мишо, Дорис, Стела, Краси, Ти? Зар. Добре, коя песен си избрахте? Кой ще каже песента? I'm sexy, I'm an ovet. Гледал ли си клипа? Да. Я ми покажи танца. I'm sexy, I'm an ovet. Супер, добре, кога ще поздравиш? Шести във втора група и специално Румен Бозаджиев. Класния. Класният. Добре, ти кога ще поздравиш? и аз същото. Ти? И аз също. И? аз също. Ти? И аз също. А, Кажеш, си ти най-яката. нали? Съгласен съм с теб. Добре, искам да кажеш точно нещо. Гледате ли X Factor? Да. Кой ти е любимец? Много са. Най-любим. И Ангел и Стела. Добре, твоите? Богомил. Рафи, Богомил и Ангел и Мойсей. Александра. Александра? Да. Те всички са добри вече. Да. Ти какво мислиш? Рафи и Бомгил. Ти? Ангел и Моисей. Той е най-големия пич. Спагат тук. Не, много яко. Добре, много ви благодаря и пожелавам приятно прекарване тук. Чао! И чао! Hotspot. Hotspot.